Bonjour et bienvenue chez Peugeot. La première, Peugeot a 200 ans. Et nous sommes plus que jamais tournés vers l'avenir, avec une nouvelle image de marque et une nouvelle signature internationale Peugeot Motion and Emotion. Mais je tiens aussi à vous parler du futur et d'un futur plus proche. Avec le concept 5 by Peugeot, par le dynamisme de son style, 5 by Peugeot répond aux attentes de qualité, de modernité et bien sûr de performance environnementale. Car 5 by Peugeot, c'est aussi la technologie hybride 4. 200 chevaux pour 99 grammes de CO2 par kilomètre, voire zéro en mode électrique. Avec 5 by Peugeot, la marque confirme ses ambitions dans le haut de gamme. Mesdames, Messieurs, je suis confiant dans ce Peugeot à l'offensive, dans ce Peugeot qui a des réponses concrètes aux enjeux de demain, dans ce Peugeot qui, l'année de ses 200 ans, plus jeune que jamais, dans ce Peugeot Motion and Emotion. За всички е ясно, че 407 и 607 на Peugeot се нуждаят от достойна замяна. Французите ще се опитат да решат този проблем с един автомобил. Голям седан, който може би ще носи името 508. И за да получим наобща представа какъв ще е той, на щанда на марката в Женева беше изложен Peugeot Concept 5. Автомобилът е дълъг 4 метра 86 см и широк 1,88. Предната част е създадена според новите идеи на дизайнерите. Елегантни линии, тънки фарове и по-стилна решетка пред радиатора. И тук в задвижването е използвана технологията Hybrid 4, но конвенционалният двигател е дволитров HDI с мощност 163 конски сили. Електромоторът, задвижващ задните колела, е с мощност 50 конски сили. Паралелната работа на двата агрегата се оплаща със среден разход на гориво 3,8 на 100 и емисии на въглероден диоксид е 2,98 грама на километър. Какво е един френски автомобил без красиви момичета? Това не може да бъде. Своята премиера в Женева направи и хибридната версия на Peugeot 3008. Тя се задвижва от същия агрегат Hybrid 4, използван при Concept 5. Купето RCZ също ще използва технологията Hybrid 4. Така гамата от хибридни автомобили на Peugeot увеличава сериозно своя брой. На щанда на Peugeot в Женева беше показан и триколесния хибрид Evolution Concept. Това всъщност е открита версия на хибрид 3 компресор, който беше показан през 2008 в Париж. Хибрид Evolution Concept се задвижва от два електромотора с обща мощност 6 конски сили, монтирани във всяко едно от предните колела. Задното колело се задвижва от конвенционален бензинов двигател с работен обем 300 кубика. Средният разход на хибрида е 2 на 100, а емисиите на въглероден диоксид са едва 48 грама на километър.